Дай, хайде. Следвако се. Колко ще го вземеш? 40 лет. Пари да ти се напиташ. Аз мълчум 40, ти можеш да поискаш 50. Ти можеш да поискаш 50. Знам ли това с тебе? Редми 8, Дай, че търсих такова редмия. Търсих, вече не търся. Затова сега ще го взема ефтино. Колко искаш за него? Колко искаш за него? Добре, бе. Ти не каза за нищо. Да кажа, бе, ти. Посъкай се, бе. Базикай, бе, бе. Това само светна. Не, бе, работи напълно. Да. И аз продавам такъв. Не, ти продаваш колко пари? А колко ще дадеш? Колко даваш, кажи? Те така работят по същия начин 30 лет. Дай го, дай да взема, комак гледай. Кой е там, защо там, къде? Къде? Същия работи перфектно като това е. Давай 30. Това е.